Най-после България в еврозоната! Но какво означава това? Това означава, че цените ще се повдигнат двойно, а заплатите ще бъдат същите. Хората ще са много по-здрави, защото ще се хранят наполовин и ще отслабнат. Ще бъдат половин на себе си. Няма да има заболявания като диабет, затлъстяване. Въздуха ще стане много по-чист, защото много хора ще ходят пеша. Край на задръстванията, край на липсата на места за паркиране. Ще фалира софийски паркинги и гаражи. Никой няма да пуска СМС-и. Ще закрият Министерство на здравеопазването, защото хората ще са здрави, няма да купуват Оземпик. Няма да има паника атаки, ще има само паник. Боклуците ще станат наполовин, защото няма какво да изхвърляш. Просто няма да имаш пари да ги харчиш, за да изхвърляш. Жена ти ще си сложи силикон само в едната гърда и само в едната уста, която ти си избереш. Това е демокрация, правото на избор. Ще си я харесваш само ти. Няма да пускаш чешмата, докато си търкаш зъбите. Така ще спасим планетата. Ще имаме ток и вода в изобилие, но няма да можем да ги харчим. Хората ще станат много по-бедни и съответно много по-добри. Ще живеем задружно на стада. Ще се върнем да живеем при родителите си, защото няма да можем да плащаме наеми и сметки. Така родителите ни няма да са самотни. Ще имат пълни къщи като на Коледа. Бабите и дядовците ще гледат своите внуци. Ще им правят по половин мекица с половин чаша брашно в половин стая. Ще можеш да обикаляш в цяла Европа, но няма да го правиш, защото нямаш пари. А обаче в Сърбия и в Македония ще се чувстваш като депутат. Ще пиеш наполовин по-малко. Ще имаш много време за семейството си, защото като нямаш пари, ще си стоиш в къщи. Няма да ходиш на кино, ще четеш книги, ще станеш много умен. Майка ти и баща ти ще са половин човек с половин възможности. Ще ти се карат на половина. Половината ти роднини ще заминат за половин свят. Когато ти звънне телефона, няма да казваш ало, ще казваш ау. Мангала ефект.